Марина Драгомирецкая, Златина Тодорова и Вася Попова от училище за певци Дистарс. Или всъщност сме трио Ъй. Я пак. Трио Ъй. Това нарочно ли го избрахте, така за да се произнася колкото може по-трудно? Ами, буквата Ъй е една от малкото всъщност, които се я има само в руския език. И тъй като ние много харесваме един руски филм, който се казва Операция Ъй, оттам ни хрумна, че можем да заизваме тази буквичка и тя да стане като нещо наше. Выходила, вместе заводила, прасте много сица орла. Ми харесваме руска музика, руски песни и така се роди идеята да направим нещо заедно, тъй като и трите харесваме руска музика. Първо, по-глобално ние обичаме музиката въобще, а руската музика в частност е повод за да се сформира това трио. За теб е обяснимо, ти си наполовина рускиня, доколкото разбирам. Да, да, точно така. Но всъщност тук е момента да споменем и Катя от арт клуб Жреци на музите, която всъщност даде началото на това трио, защото тя се обади в училище за певци Дистарс, каза, искам руска програма, искам нещо различно, искам нещо, което не сме виждали тук да не го казваме в София, но в България. И нали колко скромно го казах. И всъщност тогава ни хрумна тази идея, че с вечните руски песни можем да направим една страхотна програма, на която най-учтиво каним всички зрители да дойдат тук на 13 януари петък в арт клуб Жреци на музите, за да си подарим една страхотна руска нова година. Вие не сте от поколението, което е отраснало с руския език, руските песни и руската култура. Какво ви накара да се заинтересувате от всичко това? Ами всъщност моето семейство е така силно концентрирано върху руската култура. Така че аз, може би не съм от това поколение, но съм израснала в такъв дом. Руската музика е в душата на всички ни и няма как да избягаме. Просто сега това е един повод да запеем заедно. Да запеем заедно песни, които са близки до всички нас. И да ги пеем заедно всички. И те пък как стана? Ми около мен също така се говореше на руски, тъй като майка ми и вуйчо ми са учили в Русия и те слушаха доста руска музика, докато бях малка и така и на мен ми не допада. Песните, имате ли си любими песни? Ами всъщност нашия репертуар е доста широк, да го кажем. Ние изпълняваме военни песни, модерни песни, песни от филми, изпълняваме руски романси, детски, руски песни също така. Как ги подбираме ли? Нашия менеджер Даниела Станкова е човек, който така ни предлага голяма част от тях. Вече въпрос на консенсус е коя от тях ще влезе в нашия репертуар. Чувате и?
А не, доста по-така артистично се развиват нещата и гласуванията. Просто слушаме и стигаме до момент, в който да, това е наша песен. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Как сын грустит о матери, как сын грустит о матери, грусти моя земле, она одна. А звезды тем не менее, а звезды тем не менее, чуть ближе, но все так же холодны. И как сейчас из отмене, и как сейчас из отмене, чтоб среди земли не видим сны. Сме предразположени да бъдем и харесвани, и не харесвани. Така че ние допускаме, че има много хора, които съпреживяват всичко с нас и такива, които се алиянират. Но ние сме толерантни. Добре дошли на всички. И много съм щастлива, когато хората пеят с нас. Това е много хубаво. Случва ли се? Да, доста често, тъй като повечето песни са популярни, известни. Едни от най-известните руски шлагери песни. Така че... Фантастично усещане. Да запее цяла зала. Младите хора запяват ли ги? Да. Нашите, значи аз не бих казала, че руската музика е добре позната само на хората от по-старото поколение, но на нашите участия идват и млади хора. И е много приятно, когато видиш и те да пеят с нас. Когато и те пеят с нас. Нашия репертуар, освен руска програма, има изключително други видове музика. И сме преценили, че за да растем, трябва да познаваме. Така че със сигурност има неща, които са по-в душицата на всяка от нас. Но програмата, която подготвяме, руската програма, която непрекъснато обновяваме, е наистина дело на всички ни заедно, на нашата работа и на нашата любов към руската музика специално. Те красиви костюми, кой ви уши? Еми, специални благодарности трябва да изкажем към майката на Марина. Тя се погрижи за нашите костюми, които мисля, че са доста добри. Да. Кажете сега какво очаква тук хората, които решат да празнуват руската нова година в Арт клуб Жразина? Да очакват един купон, който ще си направим всички заедно. Заповядайте на 13-ти, петък. Тук в Арт клуб Жреци на музите от 20 часа, за да се забавляваме заедно с трио Ай.